Коста хора, аз съм Цкрейзи и днеска това видео е една кандидатура за сервера World of Fox ли беше какъв, забрах му името. И да, нека покажа първото нещо. Първото нещо е ета красива къща, която съм построила аз. И нека го видим отвътре. Надявам се да му хареса. И да, като влезнем отвътре, виждате, направил съм 3 слоя. Първия слой е глоустон, после вода и после стъкло, защото става едно хубаво нищо. Хубаво става, нали? Аз почти винаги така правят моите къщи. Тук това е това е тук леглото. Тук са, нали, честите. И тук съм направил нещо като диванче и един телевизор, нали, се едно гледа нещо. Тук горе съм направил някаква нещо като втория етаж, сам че като терас, нали, нещо такова. И тук нещо да се каже като кухня, сам че исках да направя хладилник, не успях, съжалявам за това. И ето тук огради, нали, всичко си имам. Второто нещо е скина на Fox PvP, Foxlove, скинът на Foxlove BG. Главата му стана малко твърде голяма, обърках може би скина или нещо друго, не знам, но надявам се да му е харесал. Скинът му малко ме затрудни, особено главата най-много ме затрудни. Трябваше, но ме затрудни неговата глава. Ако не знам, ако нещо не е както трябва Fox, съжалявам за това. Надявам се да ти харесал двете неща, дето съм построил. Сам да то крипър няма значение. Надявам се да ти е харесал тази къща и скинът ти. Ето ще му направя една снимка на F1. Да направя една снимка. Да, надявам се да ти е харесал Fox. Аз бях It's Crazy. Надявам се да ви харесал това видеоклипче. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате, да го оцените. Долу в описанието ще е в канала на Fox PvP и до скоро!